Keep right. Класики са печ. Самина, трябва да можеш всичко. Един лев на месец. Exit the roundabout onto N44. Не мога да говоря, като влезна в Италия ще имам интернет, сега нямам интернет. Ти кажа, че няма интернет и като влезна в... Не, в Фейсбука нямаш ли? Пиши, тя няма, има само гръцки номер в момента. Е, под земята, вате, ама той тунел с джамове, гледам къде. Нали? Да, тя на и ще излезна. Ти като влезна в Италия ще се обади. Магистралите са разделени с джамове, има тук и си взема кораба утре сутринта. Е, бу, бу, е, бат. А, две, да. А? Са съм от тунел. Са съм от тунел и говорим. Има голем тунел. И пак говорим. Ето има клетка. Пред водата нещо такова. Не, ма живо пил. Това къде е интересно сега, затова ма държи. Не? A9 E35. Greece. Ancona Greece. It's over. Penny, good night.